Здравейте, колеги! Добре дошли в Центъра за книгата на Нов български университет. Днес сме се събрали по един чудесен повод да представим една книга. Водещ на това събитие трябваше да бъде професор Катя Михайлова. Поради нейно заболяване аз ще влеза в нейната роля. Разбира се, това е непълноценно заместване, което ще направя. Убеден съм, че тя има много хубави думи за въпросното издание, които да каже. Така че аз няма повече да ви бавя. Все пак виждате, имаме важни гости. Веднага давам думата на адвокат Даниела Доковска, която е и редактор на книгата. Говорим за конституционния принцип на правовата държава с автор доктор Деяна Марчева. Заповядайте. Уважаеми колеги, госпожи и господа, високо оценявам поканата да представя накратко монографията на колегата Деяна Марчева на тема конституционният принцип на правовата държава. Краткото представяне на една толкова мащабна книга е трудна работа, затова дори си нахвърлих някои редове, иначе рискувам да се задълбоча прекалено и да навляза в стила на научната рецензия. Монографията на колегата Марчева е наистина мащабно произведение, което обхваща 429 страници. И в 22 страници са описани използваните източници. Богата гама от статии, студии, монографии, учебници, сборници с лекции на български, руски, английски и немски език. Основната литература включва не само юридически съчинения от различни правни отрасли, теория на държавата и правото, конституционно гражданско право, но и исторически и философски трудове, съчинения от областта на социологията и риториката, включително множество статии от специализирани периодични издания. Най-кратко, съдържанието на монографията е представено на четвъртата полица на книгата, където конично е посочено, че монографията отграничава правовата държава от социалистическата законност, изследва генезиса на правовата държава в Древна Гърция, като представи и дебатите за Рейхщад, нацистска Германия, 1933-1936 година, за да покаже как може не само да се подмени и унищожи конституционният принцип на правовата държава, но и самото право. Разбира се, съдържанието на едно толкова задълбочено научно изследване не може да се изложи пълноценно нито в някаква кратка рецензия, нито, както казах, в едно представяне, което има за цел да даде само една най-обща представа за цялостното произведение. Монографията на колегата Деяна Марчева заслужава да бъде сериозно проучена, защото представлява едно солидно научно съчинение, посветено на извънредно значимата тема за правовата държава. Тази тема, знаете, е актуална днес и ще бъде винаги актуална. Както се вижда от съдържанието на книгата, тази тема е била актуална дори във времена, когато науката се опитвала да извърти съдържанието на понятието правова държава в интерес на управляващите и на установения политически строй. Вижда се и колко е важно за властниците, тоталитарните държави, да обявят държавата си за правова и по този начин да легитимират съответно и законното, казвам в кавички, потискане на правата на гражданите. Така, тоталното извращаване на принципа на правовата държава
придобива хрестоматийно брутален и циничен характер в Хитлерова Германия. Вникването в такава всеобхватна тема за конституционния принцип на правовата държава изисква сериозно творческо обмислене както на приложимите научни подходи, така и на структурирането на съдържанието. Монографията на колегата Диана Марчева е структурирана по начин, който излиза извън обичайните клишета, и това не е напразно. Глава първа, конституционният принцип на правовата държава в българската правна литература и юриспруденция, очертава най-напред идеите за правовата държава при действието на Търновската конституция. В тази част монографията е посветена на преводите на чуждестранна публично-правна литература след освобождението, на първите съчинения на български юристи по темата, на конституционно-правния анализ на член 43 от Търновската конституция. Особено се акцентира на творчеството на Петър Джидов, защитил докторат на тема полицейски и правова държава в Германия и автор на учението за правова държава 1935 година. Посочен е и приносът по тази тема на големия български конституционалист Стефан Баламерзов, както и на други български правници. В същата глава е разгледан и принципът на правовата държава в конституционно-правната литература през 90-те години на 20 век и в началото на 21 век. Направен е обстоен анализ на юриспруденцията на Конституционния съд на Република България, свързана с този принцип, с специален акцент върху установените от Конституционния съд нарушения на принципа. Анализът на решението на Конституционния съд на Република България, посветен на правовата държава, е извънредно ценен не само за юридическата теория, но и за правната практика. Считам, че глава втора, озаглавена от социалистическа законност към социалистическа правова държава, съдържа особен принос към конституционно-правната ни теория. Тук авторката проследява развитието на доктрината у нас, като се спира на категориални понятия на апарат и на методологически инструментариум, с който се оперира в правната наука по това време. Социалистическата законност се конструира в марксистско-ленинската идеология чрез отричането на буржуазната законност, както се обозначава тогава идеята на правовата държава. Без съмнение, социалистическата законност се основава преди всичко на отричането на разделението на властите. Затова и, както отбелязва колегата Диана Марчева, представлява особен интерес политическата и научната процедура, чрез която в края на 80-те години на 20 век правовата държава е реабилитирана като форма и съответно напълнена с социалистическо устремление. Задълбочено е изяснена разликата между принципа на правовата държава и принципа на социалистическата законност. Една тема, която не е била осветлявана в българската правна литература. Анализът естествено се движи между съветски и български исторически и правно-теоретичен контекст, доколкото, както справедливо отбелязва авторката, и събитията, и понятията, и теорията у нас буквално следват и допират тези в Съветски съюз. Както се посочва в монографията, процесът на еволюиране на концепцията за правовата държава от концепция на буржуазната законност до концепция за социалистическата правова държава отразява всъщност как правното познание и властта функционират и си взаимодействат и пораждат полето на понятните неща. Това дава възможност на авторката да обясни епистемологичния хоризонт на правната наука при приемане на Конституцията от 1991 година.
Вече казах, че противно на шаблона, изследването се отправя към анализ на генеалогията на идеите за правова държава в атинската демокрация. Най-вече с обяснението, че атинската демокрация все пак не е правова държава. Генеалогичният подход дава възможност на авторката да обясни колко рисковано е да се правят паралели между философските и институционалните постижения на древността и аспекти на съвременните конституционни принципи. Но изложението ни насочва към онези институти, които се коренят в древността, вписаните закони на Древна Гърция, правоприлагането, противодействието на злоупотребата с правом и така нататък. Монографията завършва с дебатите за правовата държава в нацистска Германия, което още веднъж подчертава логиката в структурата на книгата. Защото тези дебати са всъщност пътят, по който принципът на правовата държава най-драстично се извръщава и постепенно се превръща в своя противоположност. Това не е темата за принципа на правовата държава, а за крушението на този принцип, което довежда до крах и правната наука, и правото, и в крайна сметка държавата. Тази глава четвърта е изградена върху сериозни научни източници, които трудно се намират у нас впрочем, и представлява ценен принос в изследването на темата. Тази последна глава има и силата на едно предупреждение. Завършвам, съзнавайки, че едно такова кратко изложение наистина не може ни най-малко да изчерпи достоинството на тази монография. От сърце поздравявам колегата Деяна Марчева за нейното научно съчинение и желая успех във всички бъдещи начинания. Поздравявам специално художника Кирил Златков и целият екип на издателството на Нов български университет за тази прекрасна книга. Монографията «Конституционният принцип на правовата държава» е наистина ценен принос към българската наука и съм убедена, че тя ще представлява интерес не само за юристи, но и за философи и за историци на правото. Благодаря ви за вниманието, с което ми съжалявам. Благодарим на адвокат Доковска. И сега след тези много внимателни думи от един юрист-специалист, имам удоволствието да дам думата на професор Стилиан Йотов от философския факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски, който е наш виден специалист по философия на правото. И не само това, но наистина човек може би с най, как да кажа, аз поне за мен, с така много, много тежък авторитет, когато трябва да се обсъждат такива базови понятия на правната наука, на правната теория. Благодаря за тези въвеждащи думи и за всички да поздравя за това отношение към мероприятието, което ни събира, най-вече обаче към неговия автор. И съм особено поласкан, че съм седнал до Диана. Аз може би ще пропусна да споменавам нейното фамилно име, но няма да скрия, че много рядко се случва, откакто сме разделени толкова непростимо един от друг философски факултет от юридически, някой да ми потропа на вратата и то с идея, не само с въпроси. И това беше преди много години, когато Диана се оказа, че има интереси не само в теория на правото, не само в още тогава интереси и към административното право, и по философия на правото. Така че нас ни свързва някаква съвместна работа и за мен едно от най-приятните времена беше, когато тя пребиваше в Оксфорд, аз имах професура във Франкфурт на Одер и мога да ви кажа, че тя ме засипваше с страхотни
идеи, доклади, още повече, че тя работеше при Джозеф Рес. Заедно с това, обаче, аз си помогнах пък тогава да открие една от великите книги на Джудит Бътлър, посветена на Антигона. Едно от най-великолепните тълкования, като този момент беше правено в една ключова фраза от тази трагедия на античността. И така нататък, ние допринесме за това Джозеф Рес да дойде в България. Впоследствие съм запознат с това каква дисертация защити и завиждам на Нов български университет, че извоюва за преподавател тук. Но ни е събрала една наистина много значима, виждате и по обем, и по съдържание книга. Много ми е трудно след чутото от един специалист по и този най-прецизните начини на изразяване, защото пеналистите внимават много, какво точно казват. Всяка запетайка, знаете, нали, фатална. Така че аз сега съм в много рисково положение да говоря размито при всички обстоятелства. Затова ще кажа обаче, че споделям това колко е интересна книгата, колко много може да се научи от нея. Вече чухме. Вие научавате или бъдещите читатели за миналото на този термин в следосвобожденска България, за неговите злополуки в социализма и за общо взето не много ясните опити на нашите конституционни теоретици, дори бих казал за разлика от Конституционния съд, да станат наясно с това какво представлява конституционната държава, прощавайте, правовата държава като съдържание, като инструмент, като принцип в съчетание с другите принципи на конституционализма. Така че това е първо една много обогатяваща книга. Второ, тя е много тъжна книга, защото постоянно ни връща към едни опити да се започне все от някаква нула. Не само Джидров, но и някакъв друг текст, чийто автор никой няма да можем да установим, прависта. Като че ли просто отварят нали, някакъв процеп, както на времето, защото в една и съща година се е случило, Паиси е отворил процеп с история славяно-българска в годината, когато Русо е написал за обществено дело. В този смисъл, виждате колко, какво разминаване има в епохите. И вместо да берем плодовете на едно, може би, добро начало, изведнъж се появява един нов цикъл, в който съвсем зад нови понятия се прави опит само и само да се отграничим от това, което се е случило в този момент. И затова смятам, че Диана е уловила и някаква много добра мяра да не бъде жлъчна, да не ядосва с книгата си хора, които биха се почувствали по някакъв начин засегнати, защото все още сред нас има хора, които са писали в двете епохи. И тук сега ще отворя първата скоба. Само преди няколко години в един от големите европейски проекти Нормативе Орнунген или Normative Orders, значи нормативните редове, един съпътстващ проект в Виена беше посветен на това възможно ли да изследваме нормативният дисордър. Значи на такова доста абсурдно понятие, но може как да изследваме позитивирането на неправдата с тази фигура на Радбо. Реши се да издадат дори един сборник с онези ключови юридически текстове от 30-те години на Германия, които в някои от тях обаче отпечатани с готически шрифт, трябваше да бъдат пренабрани наново. В този сборник може да видите поставени бележки за липсата на текстове, тъй като роднините, наследниците на някогашни професорски величия не са съгласни, позовавайки се на доброто име, на някаква неминала давност. В случая дори не е въпрос само на авторски права. В Германия има, нали,
и такива съдебни решения, до кога се защитава и някакво име. Затова може да си купите Лайбниц бисквити, обаче, примерно, Меркел кашкавал няма да може да си купите. Трябва да минат много, на определен брой години. И в този ред на мисли, виждате колко е трудно дори в една страна, която като че ли по-добре се е разправила с миналото си, ние да можем да експлицираме тези ключови места, които да ни напомнят като камбана какво се е случило и какво не бива да се случи. Защото тези дни наново издадоха второто издание на Айхман в Йерусалем. Айхман през цялото време казва, аз изпълнявах закон. Не, вижте го, колко пъти произнася тази реплика. Аз изпълнявах това, което беше не заповеди. Изпълнявах наредби, написани, публикувани, публично достъпни. Просто важно беше влаковете да върват на време и го постигнах. И в този смисъл, това, което тя е направила по някакъв начин да демаскира социализма, е наистина едно предупреждение, което трябва да ни напомня и днес, защото предполагам, за никой не е тайна, че България е упреквана за това, че не спазва принципа за върховенство на правото. Същевременно обаче, вижте защитниците на противоположната теза, с какви трикове си служат, само и само да кажат, ма какво толкова не ни е наред. Нали, кажете, кой е, къде не се спазва. И тук ще кажа следващата заслуга. Тъкмо може би работата на Диана покрай Джозеф Раз е довела и до това тя да му отдели завидно място, с това да преведе неговите елементи от 77-ма година, но и тези, които 2018 или 17-та година, вижте след колко години, той по някакъв начин допълни, за да покаже, че там някъде в Англия, при позитивистите, няма абсолютно нищо страшно в това да се опиташ да изброиш принципите или елементите, а не да казваш, че били като скъсчени съдове и препращали един към друг и накрая да не кажеш кои са. Сега няма да цитирам авторите, които тя разглежда, но вие вижте, че почти всички дефиниции за правова държава в водещите юристи, които са обект на нейните анализи, общо взето като че ли се крият зад един малко или повече абракадабри. Погледнете внимателно дали Джозеф Раст е показал основните права, дали са задължителен елемент в правовата държава. Ще ви кажа не. Може да спорите обаче с него. Той е показал кое е минималното. Значи откъде насетне можем да говорим за правова държава. Но въпросът е, че Диана е включила дори един такъв елемент, с който да може да се види, освен практиката на Конституционния съд, която наистина е добре подредена, как парламента не си спазва законите, по какъв начин закони се правят еднодневки и се променят преди още да са влезли в сила. Всичко това е би ясно, че дали, колко пъти с задна дата се въвеждат някакви срокове. Купища нарушения. И става въпрос обаче наистина за това да можем да разберем, че след като там пише, трябва да са публични, трябва да има достъп, щом има право, трябва да има защита на правото. Значи на латински няма да мога да ви кажа каква е точно фразата. Но как може, вие видяхте колко закони се оказаха необжалваеми или колко решения, колко решения на общински съвети, общи обстройствени планове на практика се оказват като че ли Господ ги е постановил. И всичко това ясно се вижда, че там, в тази табличка, това са съвсем елементарни неща. И затова смятам, че ако дойде утре някаква проверка, спазва ли се принципът на върховенство на правото, там ще има табличка. Там ще се търсят конкретни критерии. И сега последното. Аз смятам, че тази книга има изключително интересен философски заряд. Благодаря, че ми подадохте тази реплика. Обаче, интересното е, че Диана го е скрила. Защото, вижте, проблемът пък с юридическата литература е,
е, че трябва да останеш в жаргона на, на правото. Не трябва, нали, да се набиваш на очи, не трябва да се морализаторства. Значи, проследете дебата около това дали, дали е морален или просто вътрешен принцип на правото, какъв вид добродетел е правото решава, нали, около Рас и Евгений Танчев, и ще видите, нали, как философа и юриста по какъв начин могат да показват един на друг, че думите са прегрели. Диана не е направила такова нещо. Страшно внимателно е пробутала философски тези. Затова главата за Фуко и за критическите нагласи включва Бътлър с умерена доза, за да се разбере защо тя в края на книгата, освен съдържателно, е дала тези рамки. И много добре казахте за епистемологичния хоризонт. Само че това е епистемата на Фуко. Значи, т.е. един от най-хитрите инструменти на равния Фуко за епистемите от археология на знанието, тя чрез него, без да го набива на очи, е успяла да опише този хоризонт на мисленето и на закостеняното мислене в епохата на социализма. След което последната част е генеалогия. Отново един изцяло фукуистски инструмент. И генеалогията е много коварен уред. Защото генеалогията на Ниче винаги е демистифицираща, разбиваща, водеща до нихилизъм, от който трябва да се спасяваме. Тя обаче направи също интересно приложение, за да може да ни демаскира атинската политея или по-скоро политея теория, но атинската демокрация как изглежда. И отдавна знаем, че изономия също е термин, който не трябва да се бърка с някакво съвременно разбиране. Съвсем конкретна реформа има значение за начина на представителството. И заедно с това, естествено, това разтърсващо реконструиране от типа, казвам ти, да ще снеш, сещай се снахо, посветено на Германия. И моят апел е всички онези, преди много млади, които ще продължите да чувате с апломб да се употребява името на Карл Шмидт, внимавайте. Прекалено отровна, но вкусна. И тези, които по някакъв начин днес смятат, че може да бъде отърсен от мрачното си минало, просто не си дават сметка какво правят. Така че тя е едно много, според мен, интересно предупреждение. Така я чета тази книга и пожелавам много добър път сред читателските среди, евентуално и семинари. Учете се от нея как да работите с онези текстове, които ние може би така сме намразили, че не искаме да отворим. Надявам се дистанцията да ви даде друга нагласа, да изчувъркате социализма и да разберем. Може да има и нещо хубаво, ако го намерите. Благодаря ви. Благодарим на професор Йотов. И сега, преди да дам думата на гостите за въпроси, за изказвания, все пак да дадем думата и на самата авторка. Деяна, заповядай. Здравейте, колеги. Много ви благодаря, че сте тук днес, за да споделите с мен радостта ми от излизането на първата ми книга, посветена на конституционния принцип на правовата държава. За съжаление, тук днес не е професор Екатерина Михайлова, която всъщност даде основния тласък за написването на тази книга по няколко начина. На първо място ми отвори вратите да работя в областта на конституционното право. Освен това ми зададе срокове, в които да напиша книгата, защото аз съм от авторите, които трудно пишат дълги текстове и без срок никога няма да спра което и да е изследване.
И накрая всъщност беше до мен в всеки един от етапите на изследване, структуриране и писане на тази книга. Всъщност искам да ви споделя, че аз се чувствам изключителна късметлик, особено около тази книга. Защото имам изключителни учители, още от гимназията и по литература Петранка Христова и по история Ксения Немцерова. А в университета първият ми учител по конституционно право е професор Георги Близнашки, който така подреди понятията и принципите на конституционното право, че аз някакси винаги съм се чувствала сигурна да работя и въобще да чета и да изследвам в тая област. Трябва да спомена, че още на границата между гимназията и университета, буквално крила в академичното писане, ми е дала моята кръстница, която днес е професор по литература в Великотърновския университет, Виолета Русева. Стилян Йотов познавам от студентка. И за него мога да кажа, че е бил до мен и ми е оказвал подкрепа във всеки един момент на моите академични изследвания. Той спомена за Оксфорд, но не спомена, че всъщност последната глава от тази книга се получи благодарение на него и на литературата, която той ми даде да прочета. И буквално накрая аз преструктурирах цялата последна глава. След като един друг тук наш професор, философ Христо Тодоров ми каза, че в книгата трябва да се види какво не е правовата държава, т.е. кога е невъзможна правовата държава, и като тръгнах да го обсъждам, той ме буквално ме заляза с литература, която направи възможна тази последната глава и през която всъщност аз открих цяло ново поле за изследване. Това поле за изследване стана възможно благодарение на библиотеката на Нов български университет, от която съм получила изключително съдействие. Специално искам да спомена Пенка Караиванова, която за мен издири, сканира, копира огромна част от статиите, литературата и особено от източниците, които са в след Свобожденска България, и така улесни моята работа с текстовете. На финала на книгата, работата с моя редактор адвокат Даниела Доковска беше за мен изключително изживяване. На всеки пожелавам такава работа. С много редакции, с един неуморен стремеж за прецизиране на езика, за изчистване на тезите, за уплътняване на аргументацията. Благодарение на нея съм буквално допълвала цели раздели в главите, за да мога да я убедя, и да уплътня аргументацията си. Кирил Златков, който беше споменат, е автор на Корицата. Аз съм изключително благодарна, защото моите идеи за Корица бяха доста неясни, несигурни. Той някак си ги подхвана и според мен изработи Корица, която много пасва на текста. На текста на книгата. Трябва да спомена, че за да е книгата в този вид, много работа свърши и Женеца Нова, която подготви книгата за предпечат и художественото оформление. И накрая ми е важно да ви кажа нещо за това, че тази книга нямаше да се появи на бял свят, ако Нов български университет не е това, което е с департамент право, такъв какъвто е. Департамент, който ми отвори вратите 2013-2014 година да работя тук, по препоръка на доцент Катерина Йочева, с която ни свързва дългогодишно приятелство от Оксфорд като стипендиантки. По нейна препоръка предишният ръководител на департамента, професор Благой Видин, ме включи в този екип, в който аз трябва да ви кажа, наистина открих отзивчивост, приятелство и неочаквана академична подкрепа от редица хора. Главен асистент Силвия Цонева, доцент Ралица Костадинова, доцент Светлина Петкова, професор Райна Николова и сигурно ще пропусна някой, но пожелавам на всеки да може да си намери мястото в една подкрепяща академична среда и в едно истинско университетско място на свобода и творческо писане.
Защото без това тая книга просто нямаше как да се появи на бял свят. Аз не исках да пиша книга. да ви го кажа. Оксфордските публикации са в щати. Да ви го кажа така. И накрая надявам се книгата да намери любознателни читатели и много критици, за да може наистина в крайна сметка всички ние да практикуваме правото като изкуство за доброто и справедливото. Ами, скъпи гости, дойде времето да дадем думата и на вас. Ако някой има желание да направи изказване или да зададе въпрос към всички, които са тук до мен, предполагам, че ще ви трябва известно време да се престрашите. Затова я ще направя един кратък коментар. Действително, говорили сме го и на други представения на издания на Департамент Право. Факт е, че през последните години Департамента произведе много хубави книги. Наистина. Хубави изследвания, които се появиха. И в тях личи не само, така да се каже, добрия обем, но и наличието на една все по, как да кажа и аз, по-силна рефлексия върху такива базови въпроси на правото, на правната теория и на философията на правото, в крайна сметка. Направихме второ издание на книга, наречена Върховенство на правото. Ето сега имаме конституционния принцип на правовата държава. Аз намирам това за много полезно, защото понякога се забравя в правните факултети, че, както аз обичам да повтарям на студентите, че те са тук за да учат право, а не криво. Тоест трябва да се прави тази разлика. И това е една книга, която много, много ще ви помогне да така се каже, да вникнете в основните отлики между правото и кривото и ако щете даже между правото право и кривото право. Така че това е наистина нещо много, много хубаво, за което много се радвам. И тъй като наистина вътре става въпрос, то са едни атински оратори, една атинска демокрация, изобщо богат материал за моите занимания и за моя вкус, да направя, по-скоро да задам един въпрос, един първи въпрос към Деяна. Ако може да ни обясни нещо във връзка с самото разбиране за конституция, защото действително латинската думичка конституция означава най-напред устройство, т.е. начинът по който строя или уредбата, по която някаква общност, някаква група от хора устройва начина на своя живот. Интересното е наистина, и професор Йотов спомена, че гръцкият, така се каже оригинално тази дума, е думичката политея. Политея означава начинът по който един полис, т.е. пак такава една малка гражданска общност, се устроива. Интересното е, че при Аристотел, който обсъжда за различните видове политея, и той също е съвсем наясно, че има така се каже, смислени политеи, смислени държавни устройства, така и извратени държавни устройства, корумпирани държавни устройства. Той използва тази дума както за всички тях, за всичките тези различни видове, за целия спектър на различните конституции, така и за всъщност това, което той намира за оптималния вариант, за най-доброто устройство. И в този смисъл е много интересно наблюдението, което и Деяна прави, че е много трудно да се отдели чисто правното разбиране за конституция от обществено-политическото и дори можем да кажем моралното разбиране за конституция. Тоест, може ли да накратко да, така се каже, да кажеш за тази разлика? Кое пречи, така да се каже, в Стария свят, ние наистина да имаме това деление между правния и политически аспект на Конституцията. И какво, защото все пак това е в основата и на самото заглавие на книгата, нали, говорим за конституционния принцип на правовата държава и защо е трудно наистина ние да намерим правова държава в този първообраз на демокрацията.
тук има много мои студенти, на които вероятно им е писнала, аз да повтарям, че Конституция има там, където имаме ограничения на публичната власт. И в този смисъл Конституция в тезката демокрация все още не можем да намерим. Там намираме само зародиша на идеите за това как чрез писаните закони и въобще първите каменни надписи, които са открити на такива закони, те са публични закони, те ограничават с мандат този, който управлява. Защо в античния свят няма как да разграничим морал, право и политика по начина, по който днешния модерен свят го разграничава? Това е подробно обяснено и от Хабермас. Професор Стилян Йотов много вероятно може да говори за това в продължение на часове. Аз самата съм го слушала още края на 90-те години, когато направиха една конференция с участието на Хабермас, на Пол Рикьор, на Робърт Алекси, където всъщност аз се запознах с него като студентка четвърти курс. Там го и открих на тази конференция между фактите и нормите. На тази конференция, колеги, нямаше нито един юрист и преподавател по право. Участващ ли беше в публиката? Не беше на масата, на разговорите. Така че в това разграничение, което модерния свят прави, то е за целите на модерната наука, но в живота няма как да го направи това разграничение. И това, вероятно, особено за практикуващите юристи е напълно ясно, че няма как от тук до тук да съм юрист, а след това да съм морален. Нали? Няма такова. Само ще ви споделя, извинявайте, но понеже аз по-си спомням доклада на Хабермас, а той утре прави 92 години. Той е жив и здрав. И освен това, той чете доклад, подобен на този въпрос, за сблъсъка между двата принципа на конституционализма и на демокрация. Могат ли тези два принципа да са във война и как могат да бъдат премостени? Подсказвам. Франция, много-много демокрации, е сменила 5-6 конституции. Демокрацията е едно, конституционализма е друг тип, до някъде и ограничение. Така че, супер теб. Да, безкрайно много интересни и по някакъв начин жизненно важни за правната теория теми са намесени тук, но все пак нека да чуем нещо и от вас. Аз мога да кажа нещо. Разбира се, само да ви подам. Много ми е приятно, че присъствам. Позволи си да махна маската, защото с някакъв ще е така е редно. Преди всичко искам да кажа, аз имах удоволствието да се докосна до един наистина млад юрист, като доктор Марчева. Искам да кажа, че отвъд всичко това, което сме си говорили, това, което сме чули на нейните упражнения по конституционно право, това, което мога да кажа и това, което всъщност разбрах и моето усещане за правото винаги е било такова, че правото трябва да се разбира, а не да се учи преди всичко, защото то е връзка между много неща и всъщност тя поне за мен, говоря от моя лично име, ме научи на това, че трябва правото да се разбира и че то е едно усещане. Особено когато говорим за Конституция, за основния закон, за мен правото трябва да се разбере. Може би проблема в момента, според мен, в нашата съвременна демокрация е, че много от хората, които се докосват до публичната власт, е именно това, че те не разбират свободата и разбирането на правото такова, каквото трябва да е. Изкривяването идва точно от, може би, от някакви по-стари поколения, изкривяването идва от, може би, желанието за повече власт. Свободата всъщност се корени точно в
това да бъдем, да усещаме правото и да усещаме това, което то ни дава като, като свобода. И бих се радвал да има повече млади хора, които се занимават с право, които правят крачки към това дори да работят със студенти, защото смятам, че имаме нужда от това. И Нов български университет ни дава точно такава възможност за преподаватели като нея. Благодаря. Благодаря ви. Желащи, да. Здравейте, колеги. Аз малко се притеснявам, защото признавам, че съм чел книга за 50 страници, просто не намерих време и малко ме е срам от това. Но пък това не може да задам на въпроса. Някъде с нея, т.е. с научили като юристи и всички ние, че когато говорим за конституционно право, каквото да е право, семейно право, наследствено право, говорим за три неща. Правния отрасъл, второто нещо, което забравя в момента, разбира се, и следното нещо е дисциплината, която се преподава на студентите, научната дисциплина или учебната дисциплина. И в този ред на мисли, ако вашата книга е, е конституционния принцип на правото държава, ако обърнем въпроса, правото държава като институт или като тема за преподаване в учебно, в учебно време, имате тук много ваши студенти, какво точно преподавате на студентите си, когато, когато стигнете до въпроса за принципите или какво е за принципа на правото държава, без не цяла лекция да им кажете, нали? По-скоро някакъв конкретен пример, който им давате или разграничение, което винаги правите, за да схванат те, що е то правова държава, т.е. като принцип. Принципа на правова държава и как той се разграничава от останалите принципи, защото от как изпъква. И втори ми въпрос е, пак не помня къде съм го прочел, но съм чел със сигурност, че една част от философите на правото смятат от принципа за върховенството на закона като политически идеал, а не като юридическа конструкция. И с този ред на мисли, кой от авторите, които сте анализирали, цитирали и в монографията, включително има такъв в България, нали, актуален, защитава тази теза, защото прокламира право държава като идеал, към който трябва да се стремим. Има ли такъв автор? По първия въпрос, няма много време да преподаваме правовата държава като конституционен принцип. Аз го преподавам чрез елементите, които Алберт Вен Дайс извежда за правовата държава и които са три. Те са лесни за запомняне. Повтарям ги докато ги научат. А именно да липсва произвол, да всички да са подчинени на всеобщ закон, в смисъл на юридическо равенство. И най-важното, което и нашия Конституционен съд някак си го е забравил, не го разбира, няма го в неговите решения, а именно, че трябва да има средства за правна защита на всяко право, процедури и съдебен контрол, за да може, казва Дайси, това да не са кухи права, а за да можем да имаме наистина rule of law или върховенство на правото. Това е минимума, през който трябва да минат. А някои от студентите ги карам през 8-те постулата от процедурната версия на РАС, да изследват едно решение на Конституционния съд и да изведат кои са липсващите елементи в решението на Конституционния съд от процедурната версия на РАС. Това е в научната дисциплина, начинът по който го преподавам. Само това. А иначе, втория въпрос за политическия идеал е много трики. Всяко нещо, всеки принцип в крайна сметка е, особено на държавата, то няма как да не е нещо, което е идеално, абстрактно или в някаква смисъл да не бъде, да не бъде изведен като идеал. Но аз не бих, особено принципа на правовата държава, според мен от конституционните принципи, това е най-юридическия принцип, който всъщност
именно има за цел да обвърже властта с правото и да даде рамката, в която това обвързване да се случи. И в този смисъл никъде в книгата не съм извеждала конституционния принцип като политически идеал. Аз самата не съм съгласна с такова едно разглеждане. То е характерно за англосаксонската политико-правна литература. Джереми Лодран го нарича rule of law, политическия идеал, но там логиката, по която строят принципи и учат принципите, е съвсем друга. Ако това го въведем в нашата правна литература, ще объркаме всичко. И едва ли не ще кажем, че правовата държава е невъзможна, защото е политически идеал. Ние, юристите, трябва да търсим точно обратната логика на мислене. Скъпи гости, някой друг? Ще трябва да приключим. Ами, да, разбира се, освен това, ви каним на... Каним да продължим това обсъждане на чаша вино. Да видим, няма желание за още въпроси. Ами тогава аз искам специално да благодаря на уважаемите водещи, на адвокат Доковска и на професор Йотов. И лично желая успех на доктор Марчева, на вас приятно четене. И разбира се, те искат да кажат още нещо за неизпроводяк. Аз благодаря още веднъж за поканата. Беше много приятно да разменим мисли за тази толкова ценна книга. Аз наистина съм убедена, че тя ще заинтересува хора от различни отрасли на правото и не само юристи. Тя може да бъде много полезна като една гледна точка към правовата държава за всеки един гражданин, който има интерес към тази проблематика. Вярвам, че книгата достойно ще бъде оценена от публиката. Не мога да кажа нещо по-специално. Надявам се, има и други принципи. Много ми се иска със същата трудолюбивост да напишем. Така иначе в преамбюла на Конституцията не е ясно дали демократичната идва след социална или социалната идва пред демократичната. Така че има какво да се каже. И какво е социална, не е ясно. Да, това е ясно, нали? Но въпрос е защо е объркан лексикалния наред. Така че... Ами, добре. Много ви благодаря, че бяхте част от този хубав разговор. Наистина, приятна вечер и приятно четене.